Преди да започне влога, искам искрено да се извиня за всяка една чуждица, която използвам в това видео. Сама се слушам и ми кървят ушите, но все пак ви пожелавам приятно гледане. Слушай войсовър тук. Слагай войсовър. Хора! Кога 17? That'd be cool then, Nikki. 2 minutes. Суши? Злоти. Какви бяха злотите сега? Колко беше курса? Покемон. Хора, знаете колко обичам Варшава? Дойдохме да ядем Макдоналдс. И после бегаме. Покемон. Покемон, да вижте. Халапеньо бургер. Дели? Никой не пляска като самолета капсула. Защо? Защото са българи. Хора, това е Копенхаген Мол и вижте тази сграда там. What? Каква е? Хора, рецепцията мирише на трева. Тук е малко като бакроз буквално. Съм за Roblox. Уй! Малко и уютно е. Хора, вижте, има bunk bed. Holy shit! Отиваме за Max Premium Burgers. Аз си взех ето това. Взех си бургер, картофи, фанта и едно шейкче. Сега ще правим ревю. Опа. Линка влог. Опа. Влог. Хубаво телешко при мен. Пирешкото е много хубаво. Хартия. Отиваме към мола да го разгледаме. Каквото можем да разгледаме. Лидъл с гледка. Уау. Няма да спра да снимам. Ще те снимам. 2 километра. Уау. И 600. Хора, карахме колела. The next day. Добро утро, сега не знам, часа беше 7 и нещо. Ще пробваме розовия Red Bull без захар. Так му си измих зъбите, за това малко странен вкус. Let's go. Кажи мен да ме снимаш и да снимаш и тях. Да. Хора, оказва, че днеска е Копенхаген Маратон и ние следвахме някакви хора в метрото и сега ще ви снимам. Вижте. Crazy. Минимум 20 000 души. Това е много интересно. С малко почваме. Много работливих неделя сутрин. Аз много обичам каприсан. Рай ще си вземе Blue Fantasy слъжи. Синята фантазия на какво ли има вкус? Хора, вижте, 7-Eleven е Ally. Взехме слаши И chicken teriyaki onigiri. за... Не искам да знам колко пари. 16 лева, 8 евро, хора, не е толкова зле. Кажи на какво има вкус синята фантазия. Много е хубаво. Така ли? Има вкус на Blue Lemonade. Хора, брутално красиво е. Камерата даже не може да хване колко е красиво. Оп, камион. Оп, камион. Камиона ми пречи на гледката, ама да. Майнкрафт, дървета. Буквално е Майнкрафт. Хванахме маратонистите. Тук сме пред Joe and the Juice. Аз си взех Iced Vanilla Matcha Oat Latte, that's a mouthful. А ти си взе? Iron Man Juice.
Вижте, изглежда хелти. Изглежда, хелти, мисля, че има ягода, ананас и още нещо, което не знам какво е. О, ябълка. Ябълка. Много. Окей. Shout out to Хами. Влюбили се. Хами, Хами знае. Хами, аз никога не съм се съмнявала в теб. Да. Къде правиш? Хора, ние сме в Pepsi Mega Store. Окей. О! I don't know what's in here. 3 points. 3 points. Хора, ние сме пред любимото ми място на тази земя. Още не е отворило, така че ще изчакаме, ама Хами, виж. Хами, ако имах пари, ще я ти взема. Виж нагоре. Виж да. Мега кют! Сега от единия K-pop стор отиваме към другия, за да търсим обджекти. Обджект. Сега слезахме на Амагер Про. Армагедън. Хора, вижте къде ще ни е концерта. Някъде Някъде в една те- от тия бараки. Но то няма опашка, човека се върти в кръг, имам чувството. Ние сме си в waiting area, дето има малки култове. Да, ние сме тук стендър тикет, няма да снимам натам, ама всички са седнали на пода и ядат В кръгчета. в кръгчета. Та хора, оказа се, че мърча ще го продават чак вътре, което е пълната потия, измамиха ни. А хора, върнахме се, седим на слънце, защото е студено. Аз съм болна. Умряхме от студ. Help me. Help us. Help us. Хора, влизаме. Това сме ние преди концерта. Ние преди концерта. Something
Това сме ние след концерта. Да. Не чувате ушите ми и дрънкането. Хора просто изтрещях. Victims of capitalism. Няма да коментираме колко Не, пари не изхарчихме. коментирам. 11. Обичаме 7-Eleven. Трети път днес. Трети път. Си взема суши. Познаете какво си взехме. Няма познаете, хора. Няма да познаете какво Няма си взехме. познаете. Абсолютно. Това е много готино. Тук е Лувъра буквално. Лувара, да. Хора, това е Европа. Това е Европа, гледай колко много колела. Хора, това е много вкусна berries. А това е вкусно, I don't know what. Blue It's lemonade. yummy. Сега се прибираме. Накрая. Най-накрая. И ще правим unboxing, защото Рая... Ще ядем KFC. Ще ядем KFC, а и Рая си взе сайнт албум. Бяха лимитирани 30 бройки. Така че до после. О, Боже, Господи, ужас. 2, 3. Мадър! Намисля отново повторка на Кимли. Завижте. Буквално. Те са всички... She is home. She's home. She is home. Те какво правим? Докосни. Чери! Много е сладка! Хиджин те обича. Хиджин. О, прекрасна е. Айди фото. Най-накрая. Вижте леглото. Това е girlhood. Day 3. Хора, всяка една сграда тук е просто инсейн. Хора, седно се намирам в Instagram пост. Затова само в интернет съм го виждала. Това прилича на хотели на Пампорово. Ама по-фенси версия. По-фенси. Хора, вижте къде сме. В Тиволи. Влизахме в Тиволи. Хора, това е някакво... Мисля, че е влакче. Хора! Ще излезем ли живи от тук? Ето влакче. Да, това бяхме. Докато се качваме и Рая ми каза, че има страх от височини. Fun stuff. Хора, вижте ни. Сега отиваме да си дадем нещо за пиене. И ще се опитам да убедя Раджа да отидем на един райд, който е... Шушу, аз съм се перкал самолет нещо. После ще се качим и на това. Мале, виж парка. Вау! О, виж това го виждам. Това съм го виждал в Да, това и аз съм YouTube виждала. видеята. Виж, ние къде сме? Има кораб. Хора, аз карам. Хора, познайте къде отиваме сега. Няма и 2 минути по-късно. Раджа, it's gonna be fine. I promise. Аз обещавам, ще се върнем. 20 minutes later. Гайс, живи сме. Раджа, как беше? Душата ми. Тя Раджа ме държеше за ръката и после, като тръгнахме долу, да ме пусна. Аз се хванах. Взехме си Joe and the Juice за не знам кой път вече. Четвърти или трети ли? Да. Взех си Hydration Station. Тя си взе... Не знам аз какво си. Да, anyway. Спортс джус. Спорт джус. Хора, отиваме в Fun House. Fun house. Никаква идея какво ще има там, ама сигурно ще е фън. A few inches later. Fun House, ама е фън. Хора, ние сме много стари за това. Това се върти. Уа. Хайде горе. Стръмни стълби. Аз ще падна по лице, ако тръгна на това. Бъди хамстър. Ще съм хамстър с теб. Те ме при аквариум. Какво има, бе? Абе, то какво няма?
Фиши. Сега ще храним рибите за 5 крони. Не падна нещо. Мале, бая. Ей! Пак за рибите! Шъш! What is going on? What's going on? Сега ще скачваме на лодките. Let's go, Captain! Ай! Чай. Искам наляво. So cute! Мале хора, много е красиво като е слънчево. Хора, сега се нареждаме на опашка за това. Демона. Това сме ние след малко. Знаете, че ще е добро, щом чувате мъжки писъци. 1 hour later. Демонът беше най-якия райд. Да кажем. Вижте, че е жива. Значи, Изглеждам диаболикъл. беше 10 от 10 хора. С удоволствие бих напуснала пак, ама няма да чакаме 1 час отново. Отиваме да ядем. Сега седнахме, защото е просто красиво. Да, аз поне съм малко уморена. Ние съм леко уморена. За това. Рая не можа да ме спре. Рая да каричва. Аз не можах да се спра, съжалявам. Вижте хора, харчим пари пак, защото... Последна вечер. Последна вечер все пак. Тук не искам да коментирам. Тук не коментираме, окей? Тук не коментираме. It just kept going. It just kept going. Anyways, аз си купих... Какво си купи? Какво си купих? Какво не си купих е въпроса, хора. Си купих албум на Triple S, аз не се сдържах. Просто трябваше. И вижте My Baby. И вижте първо твоите фотокарти или първо моята албум? Да, ти си го отворила. Добре. О, вижте Сохиан, много е красива. Вижте я тука. Вижте я. Харесвам Bionic Power най-много от тея песни и атмосфер, но всички са много хубави, слушайте албума. Така, имаме стикери, които са много, ще си ги лепна на лаптопа. Тук имаме как да ползваме Козмо. Бу, Козмо. Постер! Постерче. Да е много сладко. Прекрасни са. Много е готино. Така, нека почнем с това. The real shit. Окей, имаме ниен снимка. Да, посткарт нещо. Така, добре. 1, 2, 3. Котоне снимка. То буквално е снимка. Така, имаме полароидче. Обичам 1, 2, 3. Котоне много ме обича. Котоне и Нагьон. И сега, Object. Моят първи Physical Triple S Object ever, хора. Моят байс е Юбин, Шинуи и Сохиан, но се радвам на всеки, така че... Това е хубаво. Let's see. Ние не се останваме. С 12 мембъра в този юнит няма как да се останеш. Няма как. Добре, на 3. 1, 2. Йонджи! О май гад! Раджа, тя има анбоксинг направене. Раджа има... Тя не знае какво има. Сливовете, които ще си ги разделим, са 50, нали? Да, по 25. Реално това е по една крона на сливче, което... Еспа или Серафим. На 3. 1, 2, 3. О май гад! Надушвам Сакура, не знам що. Добре, Надушвам. аз надушвам Казаха. Казаха? Добре. 1, 2, 3. Не! Боже господи. Аз най-много мразя груп фотокарти. Контекст, като бяхме на концерта на Стейси, получихме по една фотокарта всички и тя получи групова. Както винаги. Както винаги. Явно. Хора, умряхме. Не ходихме навън, защото сме изморени и сега ще си лягаме. Good night. Сега ще правя много як транзишън. Здравейте! Направих за транзишън на Рая ми напомни. Да, активираме. Готови сме. Сега ще приветвам тези ден. Хора, идва в мола и вижте какво виждам. Боже господи. Деям. И затърсим храна.
Опа, забравих транзишъна. Хора, взехме си папани. Аз си взех някакъв сандвич и чиз снак. А Раджа си взе 2 пици. Взех си този лилав Red Bull, не знам какъв е вкуса даже. Шмотов? Гача. Раджа си взима покемон карти. Чай си! Тази е прикольна. О май гад. Вау. Сега сме в детски магазин. Супер сайз. Хора, това е като тая снимка на Карина, сещате се. Сега ще караме метрото, хора. Малко е трипи. Отиваме да видим малката русалка. Хора, ето е Little Mermaid. Хора, аз малко го отхапах, но си взех ванил в софт сърф с какао и във вкусна тирамису. Ради си взе малина и цитрон. За сорбета аз съм веган. Тя е веган, аз съм буквално обратното. Аз избрах... Вече той иска на приплата. Вижте какво си взех. По принцип не пия толкова много енергийни, I swear. Просто в София ги няма. И водата е гнусна. И тази вода, хора, отвратителна. Това беше 14 лева и двете. Не. 7 лева за вода. Аз също си взе рамен. Airport Special. Или... Taste test. 7,5. Окей. Добре. Яла съм и по-хубава гума. Много сме добри. Имаме тук една грешка, но аз нямам плюс за грешка. Бар или фар? В Няма смисъл, значение. има ли значение? Като само едно на целия борт. Играхме на числословица. Знаех, че се казва така. Числословица. Час и нещо и са гейта не са го обявили, защото самолета закъснява. Да, не си ходи до Б4, така че ще изчакам тук. Хора казаха ни гейта и сега отиваме на там и се оказа, че на 20 минути пеша. Последният ми пърчес от Дания е чоколадов мъфин. А моя е слуши от 7 От 7 лева на вкус. Това беше 8 лева мъфин, хора. Те моите беше 7-8 лева. Ами да, то еднакви цени бяха. И ще имаме ревящо бебе. The ultimate Ryan experience. Обратно в София. Ужас. Хора, очаквайте travel vlog или vlog като цяло. Не знам кога. Да, последни думи. Like, comment, share.